Това е работна поставка, дървен шперплат плоскости, които съм си писал. Това ми е логото и това ми е в Instagram Герганов. Това ми беше домейна на сайта, който вече не е. Това е новия домен, който ще го изпише така някакси диагонално, защото е доста дълъг. Ами нямам пари да поддържам платен домен и затова се отказах. И новото, което ще добавя към тази дъска, това са ми данните в YouTube. Мисля, като работя върху дъската, да се виждат и данните и те да си безплатна реклама за това, което са. Сега тук заличаването е много грозна работа, но ще трябва да го направя. Първоначално с стар изпитан метод и след това с няколко вида шкурки ще го заравна и ще си напиша другия сайт, който ми е постоянен и който ще го поддържам доста време за напред. Очаквайте резултата. Сега аз едва ли ще го изчиста до нула, защото тук има едни моменти, ето тези точици, които са много надълбоко. Просто това си е нишка в структурата на дървото, пък още повече това шперплат. Значи това са налепени листове дървен фурнир, който е налепван с преса и така е оформен и като изсъхне се получава този вид. Сега ще обминем с една финна шкурка тук. Да видя каква е тази 240. Малко въртеливи движения, за да не бъдат на ниски. И както казват старите българи, ще мине штрък за гъска. След което се почиства с мокра кърпа, гъба и се остава да изсъхне. Сега това е минато с мокра кърпа да обере. Сега ще го изчакам няколко минути да настръхне повърхностния слой. При всички случаи, когато има намокране, навлажняване, дървото настръхва, колкото ще да си го полирам. Сега ще го изчакам да изсъхне и като изсъхне, тогава го минавам и заравнявам. След което ще проектирам следващия надпис, който ще бъде Орг. Това е моят сайт, който е свързан с преподавателската ми работа, видеоуроци, материали за музиканти, свързани с българската народна музика, фолклора и така нататък. Така. Ето го петното. Сега това, когато се почиства с мокро, преди пирографиране, имах запитване дали може да се изсуши с сушуар. Може да се изсуши, обаче ако сушуара пуска студена струя въздух. Топлата струя не е подходяща, защото повърхността не реагира еднакво на топла струя въздух. И затова избягвайте да, ако намокрите или примерно увлажните дървена повърхност, да я сушите с топъл въздух с шуар. Сега минавам го още един път с тази шкурка, за която говорих.
И след това ще следва почистване, което ще бъде с суха кърпа или четчица, за така да го издухате, да го махнете настрани. Сега това имам предвид, че е шперплат. Някъде може да се появи по-тъмно, защото се стига до долния слой, така че трябва да бъдем внимателни. И сега идва момента, в който ще възстановя или ще направя новия надпис, който имам желание да постигна. Тук наскоро един приятел, и понеже е приятел, ме попита така приятелски: ти що си не вземеш една машина за лазерно гравиране? И аз се замислих и викам: бе, само така щуротия не съм си взел. Предпочитам да си ги правя такива, да са, как да ви нареча, леко кривички, буквите, да не е идеален шрифта, да се личи, че е ръчно направен. Малко недодялано, но пък на мен си ми е тръпка да го постигна. И си ма кефи. А нещо, с което се занимавате така и ви доставя удоволствие и виждате, че от вашата ръка излиза нещо, което е оригинално, не се стремете да приличате на някой друг. Правете си го така, както на вас си го идисва. Ако ще да имате 20 последователи в YouTube и двама, които да са ви роднини пък в Instagram, не се отказвайте от това да бъдете себе си. И в това отношение аз мисля, че имам много богата история на това да съм правил неща, които да бъда себе си. Те са цял списък, мога да извада. Като започна от детската градина, стигна до тази сутрин, дето си измислих саморъчна система за обуване на чорапите от разстояние, защото все още ми е много трудно навеждането. То може би никога няма да ми се възстанови така, както е било на младите години, и в момента не мога да си обува чорапите. Така че съм си разработил система да си обувам чорапите от седнало положение, без да се навеждам, и честно казвам бях много доволен от резултата. Сега това нещо го приложих доста творчески.
защото съм решил, че няма да ангажирам никой да ми помага. Същото и с тези неща, които ги правя в момента. В момента го правя това нещо за себе си, не за някой друг. И го правя за собствено удоволствие. Ако ти изпитваш удоволствие от това, което постигаш като резултат, удоволствие ще изпитат и тези, които се докосват до нещата, които ти си направил. Аз не съм търговец. Това, което изработвам, на първо място забавлявам себе си. И на някой, ако му хареса, го получава. Има и такива, които не могат да го оценят. Имал съм глупави ситуации с хора, които не могат да оценят това, което аз съм направил. В смисъл, не могат да оценят времето, което си вложил, старанието, което си положил, за да има този ефект. Но пък има и хора, които оценяват това, което правиш. Те не са ти родини. И колко дърварски р. Както казва един приятел, ти като не си учил английски, и ръто ти е особено. Аз не че съм много нати с езиците. Но има голяма разлика, когато се изписва на английски, на френски. Особено пък с днешните технически средства хората използват шрифтове. А в действителност шрифтовете са два. Два вида шрифт. Това го знам от един човек, който е супер професионалист. И единият шрифт е сарифен, а другия без сарифен. Всичко останало, което виждаме сега и което е на компютрите, е някои изгъзица. Ще ми извинявате за израза. Така. Тази е по-голяма от тази, тази е по-голяма от тази. Обаче, знаете ли какво, мен не ми пука въобще. Защото мен си има кефи. Така. Това е сайта gerganov.org. Ако се интересувате от българска народна музика, посетете го. Има интересни неща. Така че, заповядайте. Сега ще се опитам да направя ето този нюанс. И да запълна затворените пространства на Р, на А, на О с леко потъмняване, с леки въртеливи движения.
Това нещо го научих от Бренда, благодарение на нейните видеоуроци. И честно казано, тя ме вдъхнови да повярвам, че мога да се занимавам с малко по-различно от това да напиша няколко букви. А това можеш и да ги направиш малко по-красиви, малко по-арт да стоя, дето се казва. Въпреки че работя с пирограф, който е с степени. Степени имам предвид, че има усилване, ослабване на напрежението. Реакцията на жичката при нагряване винаги е различна. Не знам защо и как се получава, обаче е факт. Яко става. Ето тук се получи готино, обаче тук не ще. Сега, понеже излизат различни, ме предизвиква да направя същите нюанси на останалите, за да бъде в същия стил. Иначе това като да имаш някакви взаимоотношения, примерно децата в къщи, и за едното да си направил нещо, пък за другите грънци. Да си се погрижил. Това нещо пък го научих, когато се прави сянка, се прави от една и съща посока. Все едно, като огрява слънцето, сянката идва винаги от тази страна. В случая трябва да бъде външна сянка. Щом ще правим външна сянка на всичките останали, които няма как да ги декорирам, в смисъл да иззапълна, ще им поставя така външна сянка. Това между другото го няма в никакъв шрифт. Аз разглеждах в компютъра отдел, имам над 2000 шрифта. И това нещо го няма.
като идея просто, не като реализация. Сега това отвътре го имам, обаче ми се иска отвънка малко да има. Ще стане. Хайде и новото малко отвънка да направя, защото не е идеално, ама идеално, само готово ги правя. И хората сме с не идеални дейности. Сега тук едно местенце ми се види, че не съм го същото можем да направим с изсветляване леко вътрешната част, ако някъде ако сме прекалили с нюанса, ако пак много сме прекалили с нюанса, има едни машинки, които се наричат VibroSlife. Слагате шкурка на VibroSlife и изчиствате всичкото и го почвате наново. Така, сега следва да копирам тези неща и да ги пирографирам и тях. Ето, шрифт много ми хареса, откачен е като мене.